Това Петър ли? Майко, с нова жена ли е, бе? Ето ще го слушам. Охо! Я сядай тук, коя тази скочубра? Ами тя ми е любовницата. И защо? Проблем ли ти е? Да, проблем е. Един ден си с друга, следващ ден си с друга и на третия ден си с мене. Така ли е? Ама ако искам, ще се може с 105 любовници. И защо? Проблем ли ти е? Да, проблем е. Ама... На третия ден си с новата, на четвъртия си с мене, бе. Еми на петия ще съм с някоя друга и какво? Еми, не знам какво да кажа според тебе. Еми... Не ми мъка, че ще замъкам аз, бе. Кой ще замъкаш ти, бе? Тя е много по-добра. Сколко да е по-добре, може да готви поне, бе. Да, може да чисти готви, поне. да, може да чисти. Само ми викай в ушите, бе. Ами ти, бе, ти каква си? Ти, ако искам, Аз ще съм си имам жена. една любовница, 5-та, 10-та, 7 тая. Тоест не, то ми е се тая, тоест не ми е се тая, но за тебе ми е се тая. Ако искам, ще имам и 15 000 любовници. Ти не можеш да ми кажеш абсолютно нищо. И какво това е съвсем окей. Маси Какво окей? избирам. Какво? Какво окей, бе? Ми- Ами мене. Ми, ти си ми абсолютно никаква вече. Как никаква, бе? За какво избра с мен да излизаш? Ми, просто е Аре, кажи. така. Да, ще си играеш с мен, така ли? Да. Какво да, бе? Аз ако ти запукаме, ние ще видиш. Кой, какво ще запукаш, бе? Ще пръсна да шамара. О, каква си ми жалка. О, какъв си ми жалък поне. Аз поне, само не ме отлиза, защото едната ми любовница ще дойде. Да, бе, И другата ми любовница ще дойде. И петата ми ще дойде. И Да, ще дай да ги, ги видя, какви са ще ги водя на заведение. Леле, чак па да заведение ще ги водиш ли, бе? Да, тебе никога. И по-добре. Еми да, по-добре. Еми да. Искам да ги видя те, и тогава ще ги одобря. Ма аз не съм ти искал мнението моето момиче. Трябва да го имам това мнение, аз съм жена все пак. И какво от това ти На да... колко години се запознах с тебе, бе? Не помня.